Така, ето сега ще ви прочета един много хубав анализ, който намерих. Много ми хареса. Така се почваме. Очаква се в следващите 24 часа да се подновят израелско-американските удари по Иран. Вчерашната ракетна атака по Обединените арабски емирства по един от големите хъбове в Фуджейда не е потвърдена от Иран и е възможно да е провокация на САЩ. Защото става дума за голям тръбопровод, който е ключов за Европа. По-интересно обаче е това, което се случи в Ереван на срещата на Европейския съюз и подготвящата се да влезе в него Армения. Това е странно, що Армения чак ще влезе в Евросъюза, като тя въобще не се намира в географските очертания на Европа. И не се намира, въпреки някои твърдения. На тази среща се увеличиха важните неща от вчера. Първо, Армения подписа договор за стратегическо партньорство с Великобритания. Второ, Робърт Фицо и Зеленски направиха двузначни изказвания, които поставят под съмнение курса на Словакия против укранизацията и зеленизацията на Европейския съюз. Трето, Фицо, Бабиш и Туск се пуснаха ухилени на селфи, което повдигна у мен много въпроси пак за словашката опозиция, защото Доналд Туск е краен русофоб и глобалист. Бабиш е бивш русофоб и глобалист. Въпросът е и Фицо дали стана русофоб и глобалист. Четвърто, Робърт Фицо заяви, че няма да присъства на парада на 9 май в Москва. Накрая се изказа Медведев и ги нахрани всичките. По-важното тук е друго. Под командването на Франция и Англия и със съдействието на Тръмп, глобалистите правят нова Украйна в Кавказ. Нетърпими са опитите да бъде подменена историята, даже и географията. Съкън да не би нещо руско да съществува на белия свят. Няма да се откажат от опитите да обърнат срещу Русия всичките й съседи. Това се отнася най-вече заради миналото им, като част от СССР. Като видят картата на СССР, им става лошо. Искам пак да покажа разликата между глобалисти и неглобалисти. Първите искат да притежават другите, да ги използват и да ги източват. Вторите искат да имат партньорство с другите и да споделят с тях благата, да живеят чрез сътрудничество, не чрез притежание. Мисля, че е напълно ясно психическото различие. Моралното различие в тези две категории. Западът хипнотизиран в своята слепота и духовна тъмнина и опадък, не може изобщо да си представи какво означава да споделиш с другите благата, а не да им ги вземаш. Западът не разбира партньорството като равноправно сътрудничество, а вижда дори в човешките отношения и в кавички любовните отношения между хората, които се търгуват един друг, използват се един друг, поробват се един друг, бият се един друг, съдят се един друг и наричат това живот и обич. Нищо подобно. Ето това е основната причина, поради която западните държави имат жестоки комплекси и не могат да общуват с държави мирно и свободно, да приемат другите с мир и с добро. Това е комплекс, патологичен рефлекс и абсолютна тъмнина и несвобода. Настоящите войни се водят за това, защото единият модел в света не желае и не може да приеме другия. Затова Макрон в Ереван изглеждаше нелепо смешен, жалък комплексар, който не може да понесе да не контролира другите. Същият е профил на наркомана Зеленски. Жалки хора, погрознели отвътре, искат да откъснат и географски, ако може, Армения. И арменският пудел е същия като тях. Тук става въпрос за арменския министър-председател. Така, и ние знаем този комплексарски модел, нали ни управляват вече 35 години. Обаче руснаците казват, ние не искаме да ни обичат, искаме да уважават правото ни, да имаме интереси и да се съобразяват с тях. Значи американските и английските интереси имат вечно право, дори на другия край на планетата, а руските интереси нямат право дори до границите на Русия. Що за логика и морал е това? Армения също спада към тези държави, които могат да имат отлични отношения, икономически връзки с Русия и да просперират.
но също като България и другите бивши републики и сателити под диктата на духовно опадналия и системно прогнил свят си унищожава икономиката, обеднява, за да се хареса на западните си господари, точно като един зависим, комплексиран индивид. Това са смешни неща, но отменно невъзможни за постигане, освен временно. Историята може да изтриете временно, но географията никак. Не могат да преместват държави, да не са в географската орбита на Русия. И всичко това само да не прогресира Русия. Няма по-тъпо нещо, честно. Последният брой на списание Биограф в редовната рубрика за представяне на България в социализма, която издателят води, за да демонизира социализма и да ограмотява младите колко пошъл и грозен е бил той на фона на сегашната вакханалия, в скоби. Според мен издателят постига точно обратния ефект, затваряме скобата, се припомня така наречения Ден на овчаря, 6 май, защото комунистите, обладани от други идиоти, това цялото е в цитат, цялото надолу е цитат, ще ви кажа къде свършва цитата. Така, се припомня така наречения Ден на овчаря, 6 май, защото комунистите, обладани от други идиотщини, отричаха Гергьовден като религиозен празник. Та за Деня на овчаря Биограф припомня, че България е имала много развито овцевъдство. Аз пък си припомних, че България, която е номер едно в овцевъдството, още в Османската империя, не само имаше развит отрасъл, но произвеждаше породи овце, които имаха международно признание. България, точно този отрасъл беше на едно от първите места в света по резултати, иновации и технологии. Това беше наистина така, до 1989 година. Броят на овце на глава от населението беше след първите света. Само за сравнение, за да влезем в Европейския съюз, ние унищожихме отрасъла и в технологично отношение се върнахме точно 100 години назад, отхвърляйки техническите постижения, доброволно отказвайки се от развитие, приемайки за развитие умирачката на Европейския съюз. Тази антилогика е характерна за всички бивши сателити, включително за Армения. И се събраха вчера да ми обясняват колко лошо е с Русия, колко е добре с Европейския съюз. Вие нормални ли сте? Поне списание Биограф, в кавички си купете, за да видите какво стъпкахте и бихме могли да сме сега, ако не беше Европейския съюз. Има неща, за които и османската държава не е тормозила българите толкова, колкото капиталистите на Епштайн. Край на цитата, край на анализа. Така е. Права е, да, абсолютно. Съгласен съм.